сам си копаеш гроба. 3 гроба ви приготвям. Ще ви погреба в тях. Живи. Енгина Кюрек, Фахрие Евджен, Сарп Левендоглу, Гюлджан Арслан, Тансу Бичер, Дидем Балчин и други. Със специалното участие на Кадрие Кентер, Рагъб Саваш и Лале Мансур. Оператор Юскан Бал. Музика Айтеки Наташ, Ердем Дуган и Гюрсой Танч. Режисьор Фериде Кайтан. До смърт. Какво стана? Намери ли нещо? Не. Не намерих следа, която да ни заведе при Силви. Каза ли на твоите хора в полицията за марката, модела и номера на колата? Ще ми се обадят. Как се казваше онзи? Фахри Байсал. Байсал. Трябва да разберем къде живее.
Радвам се, че се разбрахме. Разбрал си ме погрешно. Когато казах, че нямам избор, нямах предвид, че ще се договоря с теб. Аз съм човек на закона. След като истината излезе наяве, мога да направя само едно. Да приложа закона. Ще се боря за правосъдие, дори и да става въпрос за брат ми или баща ми. Не говори глупости. Ще ви съсипя. Колкото до теб, ще забравя всичко, което се случи тук тази вечер. Изненадан съм, че се опитваш да ме предпазиш. Пазя клиента си, не теб. Трябва да е спокоен по време на делото. Обаче ще се боря с теб, уповавайки се на закона. Съвсем скоро ще почукам на вратата ти с 2 полицаи. Чакай малко. Пусни ме. Спри! Пусни ме. Мислиш, че можеш просто да си тръгнеш ли? Пусни я! Пусни я! Остави ме. Пусни ме. Ще те убия. До тук с обноските. Вилдан! Вилдан! Силви. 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 И тук имаш рана. Спокойно. Добре. Леля. Къде е Леля? Спокойно. Осман каза, че е отишла при сестра си. Не се бой. Силви. Видя ли онези хора? Носеха маски. Елмаз ли? Или Фахри? Те нямат нищо общо. Знаеш ли къде те отведоха? Казаха ли да ми предадеш нещо? Да спрем да се ровим в убийството. Добре. Ти ще спреш. Аз ще продължа по своя начин. Дакхан, не. Не. Силви, да. Не виждаш ли какво се случва? Откраднаха ни младостта, а сега посегнаха и на теб. Няма да им се размине. Няма. Ще се боря с тях със силата на закона. Ако трябва, ще поискам защита от прокуратурата. Но ти ще спреш, Дакхан. Няма да правиш нищо незаконно. Погледни се. Онези спазват ли закона, за да искаш същото от мен? От тук нататък ще съм предан само на сърцето си. Дакхан, онези хора не са като нас.
Те са много лоши хора. Не ме интересува. Можеш ли да ходиш? Ти не ме ли слушаш? Казах ти, че не ме интересува. Отиваме у нас. Нали не мислиш, че ще те оставя тук сама? При нас ще си в безопасност. Не мисля, че ще се върнат. Нали си наясно, че това си е чисто отвличане? Ако щях да отвличам някого, нямаше да си ти. Батко? Нека всички знаят за краткия ни живот. Пиша това, за да може, когато отворят старите тефтери, всички да знаят, че сме били невинни. Да не забравят колко смели са били мечтите ни. Да не се забравя как вдигахме на здравици за братството. И как на сутринта се събуждахме на инат и целувахме самотата. Градяхме вехтите си мечти, докато избърсвахме сълзите от миглите на мама. Но те се рушаха. Птиците ги изкълваха. Изковаха съдбата ни с най-тежкия чук. Кой камък ни смаза? В коя сълза се удавихме? Детството ни стене като скъсана струна на счупен сас. Сърцата ни плачат. Плачат безспирно. Измъчените ни сърца, които ридаят нощем из тихите, безлюдни, мокри улици. Сърцата ни, колкото юмрук, които се сражаваха с трудностите. Това е нашата съдба. Нашите капризи, нашите мъки и радости. Виж, ръцете ми са състарени, косите ми оредяха, от очите ми капят студени нощи, батко, не си отивай. Пак ли мляко? Не върти очи, Халил. Знаеш, че трябва да го изпиеш. Хайде. Никак не обичам мириса му, Сабиха. Айше, защо още не е станала? Вечер стои до никое време, сутрин не може да стане. Сабиха, изпи го. Айше? Айше? Хайде, закуската е готова. Ще закъснееш за работа. Добре, мамо, идвам. Какво ще кажем на вашите? Неудобно ми е. Защо да ти е неудобно? Ти си адвокат на батко. А и вече си негова приятелка. Тоест, ти си приятелка на семейството ни. Нали се усети какво каза? Изплъзна ми се. Добро утро. Дакхан, ти вкъщи ли спа? Прибрах се късно, не исках да ви будя. Аз ли те събудих сега? Не, имам работа, трябваше да стана. Добро утро. Добро. Сабиха Султан, днес си във форма. За пръв път от 10 години спах сладко като бебе. Имах хубави сънища.
Сънувах мама. Отразява ми се добре да я сънувам. На мен не. А ти изпи ли си млякото, скъпи мой шегобиецо? Когато сънувам покойната си майка, значи предстои сватба. Ще оженим някоя от децата. Мамо, да не би да имаш други деца, за които не знаем, че ще ги жениш? Говоря за братовчедите ти, децата на Бойчо ти и на Леля ти. Остави това. Кажи ми как мина снощи с Силви. Всеки път, когато те погледне, очите й греят от щастие. Майко, Забелязах, че когато тя те погледне, ти без да се усетиш, протягаш ръка към сърцето си. Просто те кара да се вълнуваш. Добро утро. Добро утро. добро утро. Боже Господи! Добър апетит. Благодаря. Снощи се прибра доста късно. Имах работа. Дори жена ми не ми държи сметка. Какво целиш? Нищо не целя, Ендер. Просто ми се струва, че пренебрегваш жена си заради работата. Работата е преди всичко. Вярно. Ендер, вие май сте малко скучна двойка. Развали ми настроението. Какво трябва да направя, за да ти върна настроението? Така изведнъж ме попита, че не знам какво да кажа. Берил, ти кажи какво да направи Ендер, за да ни оправи настроението. Да намери убиецът на татко. Ендер, ти имаш много власт. Няма човек, когото да не познаваш. Скъпа, Ако трябва, наеми армия от адвокати, но го намери. Заради мен. Ако наистина ме обичаш. какво значи това? Обичам те повече от всичко на света. Добре. Обещавам, ще го намеря. Не се тревожи. Лелю събиха златни ти ръце. Закуската беше чудесна. Трябва да отида в съда. Приятен апетит. Аз ще прибера да ти е сладко. Благодаря. Да ви е сладко. И на теб да ще. Нали знаеш, че всяко нещо си има начин и ред? С какво право злепоставяш момичето и семейството и по този начин? Какво говориш? Защо си я довел тук посред нощ? Какво ще каже семейството й? Какво ще си помислят за теб? Какво ще стане с нея? Мамо, не е така. Лелята на Силви я е нямало, а токът им спрял. Какво трябваше да направи, да стои сама в тъмното ли? Не ги защитавай. Силви ще остане тук няколко дни. Леля и я няма, не искам да остава сама. Защо? Слушай, онези хора да не би да ви заплашват. Какво е станало? Нищо не е станало. Спокойно. Закъснявам за работа. Айше, държа на това, което си говорихме. Няма да работиш. Ти също, мамо. С татко ще работим рамо до рамо, за да се издържаме. Сине, но ти щеше да станеш доктор. Няма никакво но. Не мога да излекувам никого, нито нещо друго полезно. Съдбата ми е ясна. Синко, ти нищо не знаеш. Много ни липсваше. Домът ни беше празен.
Очаквахме дните за свиждане. Ти ни върна щастието. Не казвай, че не можеш да излекуваш никого. Има ли по-добър лек от теб за сломените ни сърца? Благодаря за всичко. Пак заповядай. Ще те закарам. Няма нужда, сама ще отида. Златни ти ръце, майко. Довиждане, синко. До скоро, дъще. Довиждане. Заповядай отново. Приятен ден. Фахри, Ялмаз какво ти каза? Свобода или смърт? Какво? Какви ги приказва? Робство. Робство или смърт? И ти предпочете робството. Нормално. Безчестник. Куче си ти, куче. Какво да направя? Имам семейство. Не исках да изоставям Бадей и сина ми сами. Затова отиде и каза, че ти си убил се за Икарала. Щеше да съсипеш всичко, малумник. Глупак. И защо? Само от завист. Той какво направи за теб? Аз разчиствах мръсотията. А той какво? Взе парите, отвори кафене и си гледа кефа. Ами аз? Поверих ти съпругата си. Поверих ти дома си. Тайните си. Погледни се. Държал съм змия в пазвата. Не ял, не пил. Само хранел омраза към мен. Не храня омраза към теб, а към него. Много добре. Възползва се, че освободиха Дакхан и отиде... Отмъщението се сервира студено. Млъкни! Отмъщение. Вижте, все си казвам, че трябва да бъда джентълмен. Да не забравям обноските си. Внимавай да не се смачка. Опитвам се да се държа възпитано. Но ти продължаваш да дишаш, Фахри. Фахри, ще ти кажа. Фахри, Фахри, погледни ме. Не ставай, има още. Поисках защита от прокуратурата. Полицията ще започне разследване след това, което се случи с нощи. Значи най-после ще признаят, че убиецът още е на свобода. Което значи всяко зло за добро. Дакхан, ще бъде добре за делото, ако се постараеш да стоиш мирен. Дакхан, Ти прави каквото знаеш. И аз ще правя каквото знам. не разбираш колко опасни могат да бъдат тези хора. Искаш да си трая ли? Не. Остави го на професионалистите. Щом ти посегнаха, могат да посегнат и на семейството ми. Не разбираш ли? Не става въпрос за онези 11 години. Искам да защитя близките си. Обади ми се, като приключиш. Ще те взема. Може ли да ми дадете номера на мобилния телефон? Добре, една секунда. Само да запиша. Да. Добре. Много благодаря. Благодаря и приятен ден. Какво правиш? Обадих се в кантората, в която работи Силви. Коя е Силви? Адвокатът на Дакхан. Заради татко. Ендер може да я наеме, тя е добър адвокат. Виж, дори успя да измъкне Дакхан от затвора. Защо се интересуваш от нея? Не разбрах? Берил, не е ли малко глупаво да я наемеш за адвокат?
Защо? Нали не я търсиш само за да бъдеш по-близо до Дакхан? Как можа да си го помислиш? Не знам. Какво ли не правят хората от любов? Не и това. Не бих използвала смъртта на баща си, за да се сближа с бившия си. Разбра ме погрешно. Ако наемеш това момиче за адвокат, тогава неизбежно ще виждаш Дакхан по-често. Аз съм омъжена. И? Какво и? Омъжена съм за брат ти. Доведен брат. Аз съм на твоя страна, Берил. Можеш ли да кажеш, че вече не обичаш Дакхан? И аз така си помислих. Тогава направи каквото трябва. Поправи грешката си. Знам, че е трудно, но го направи. Върни си любимия. Хайде, довърши започнатото. Приятелю. Какъв приятел? Що за приятел? За Бога, съсипа му живота. Той ми помогна да открие Вилдан. Това безгръбначно ми помогна да разбера, че тя ти е сестра. Сега и двамата сте загазили здраво. Кой ли е? Нямаше да вдигна, ако не беше важно. Тръгвай с мен, хайде. Влизай. Преди малко май те бих повече, отколкото трябваше. Но ти ме разочарова, Фахри. Бесен съм ти, защото ти се възползва от добрите ми намерения. Идва ми да те смачкам, но не мога. Да решим вече този проблем. Ще направя каквото поискаш. Дори ако поискам да убиеш човек. Ако трябва да убия някого, ще го направя. Адвокатката мъти водата в прокуратурата. Предаде дори брат си. Мръсница. Трябва по някакъв начин да й покажем колко сме сериозни. Веднага ще се заема с това. Не веднага. Сега ще се покриеш.
За няколко дни. Аз ще ти се обадя. Шефе! Ти си моето семейство. Чудесно. Този Фахри Байсал живее някъде в Челиктепе. Благодаря. Адвокатката ти каза, че той няма нищо общо с онова, което се случи снощи. Може да няма нищо общо с това, но той ще ме насочи към онези, които я отвлякоха. Да видим какво ще стане. Благодаря ти. Задължен съм ти. Докторе, чакай. Къде без разрешение? Сам ли ще тръгнеш? Отивам сам. Защо? Вече не съм ти необходим ли? Не искам вече никой да страда заради мен. Момче, ако ме е страх от мечки, не ходя в гората. Нали ме разбираш? Това е мой проблем. Благодаря. Много ми помогна, но трябва да продължа сам. Ще слезеш от кон на магаре, така ли? Не си познал. Заедно започнахме. Заедно ще продължим. Хайде. Колкото повече мисля за това, толкова повече откачам. Виждам само селви, цялата Франи. Разбери, няма да спя, докато не намеря тези негодници. Чудесно. И без това не обичам да спя. Добре. Майсторе. Добре, де. Хубаво. Прави каквото искаш. Тръгвай. За Бога. Върви. Вилдан, исках да ти дам живот, да ти дам биещо сърце. Пусни я! Пусни я! Вилдан! Боже, какво ще правя? Ало? Госпожице Силви, здравейте, аз съм Берил Карала Юранел. Обаждам ви се във връзка с делото на татко. Слушам ви. Може ли да се срещнем на кафе? Разбира се. Когато ви е удобно. Да, знам къде е. Добре, довиждане. Негодник. Добър ден. Фахри вкъщи ли е? Фахри ли? Да, Фахри. Не живее ли тук? Не. Странно. Фахри Байсал. Не го ли познавате?
Не живее ли някъде тук? Съседите познават ли го? Не познаваме човек с подобно име. Извинете, че ви притесних. Подай! Подай! Деца! Деца! Къде е кметът на квартала? За какво ти е? Ти ли си кмета? Искам да го питам за някого. Кого търсиш? Фахри Байсал. Чича Фахри ли? Познаваш ли го? Синът му учи в нашето училище. А тя е влюбена в него. Какво те засяга? Не удрей момичетата. Ще ме заведеш ли при сина на Чичо Фахри? Часовете свършиха и той се прибра. Ами ако дойда утре? Добре. Браво на теб. Приключи ли? Здравей и на теб. До половин час ще дойда да те взема. Не се обаждам за това, а за да ти докладвам. Ще се срещна с Берил. С Берил? Май се развълнува. Глупости. Къде ще се срещнете? Здравей. Искала си да говориш с адвоката ми. Дахан? Щом веднага ти е казала, значи ти е повече от адвокат. Има ли значение? Има. Ти си тази, която се омъжи за човека, когато ми представи като приятел. Тоест, искаш да кажеш, че Силвин Ердан ти е само адвокат? Да. Господин Дакхан, дошли сте преди мен. Здравейте. Как сте? Здравейте. Надявам се, че ще бъде по-добре, ако успеем да се договорим с вас. Слушам ви. Искам да възобновят делото за убийството на баща ми. Тъй като клиентът ми беше оправдан, делото автоматично се възобновява. Прокуратурата пристъпи към издирване на доказателства. Бих искала вие лично да се заемете с това. Говорих със съпруга си. Ще наеме екип. А вие ще бъдете негов ръководител. Благодаря за предложението. Така или иначе, вече участвам в делото от името на своя клиент. Не мисля, че бих искала да се ангажирам с ръководството на екип. Не искате ли да се възползвате от мен? Няма ли да е полза за вас да чуете всичко, което знам? Има ли нещо, което знаете, а не сте споделили пред прокуратурата? Някой е изнудвал баща ми. Поискали са от него 1 милион. Вие не знаехте ли? Дахан знаеше. Откри ли финансовия консултант на баща ти? Скоро ще го намеря.
Ще отидем заедно. Вече сте започнали да работите заедно. Дагхан настоя. Разбирам. Ако бях на ваше място, щях веднага да се откажа. И най-малката ви грешка би могла да промени хода на делото. Ако укривате някаква информация, това може да ви създаде проблеми. Играеш си с огъня. Защо я забъркваш в разследването? Защото е дъщеря на Сезаи Карала. Откъде знаеш, че няма да те подведе? Може да се опита да те върне в затвора. Не преигравай, това няма да стане. Тя не е такава. Ти защитаваш ли я? Не я защитавам. И тя като мен иска да намери убиеца. След толкова години. Разбира се, че сега. Точно за това говоря. В началото и тя е била убедена, че си бил ти. Не се е и съмнявала. А ти сега искаш да й се довериш, така ли? Браво! Чакай малко. Какво става? Нищо не става. Опитвам се да си върша работата, но не ми позволяваш. За това ли се ядоса? Да. Така да бъде. Така е. Халил! Какво? Какво съм направил? Искам да направим такова на стените. Да сложим тапети ли? Да, но искам същите. Помислихме, че е станало нещо. За вас може да е маловажно, но не и за мен. Ще дойдат майстори, ще има много работа. Айше няма да се измъкне от работата и затова още от сега се дразни. Ще правим празнично почистване. Какво каза? Има месеци до празника. Празника на медицината. Празника на моряка. Ще видим какви празници има в календара и ще отпразнуваме всичките. Не съм ли права, Селви? Вие не правите ли празнично почистване, пролетно почистване, зимно почистване? Леле Закире не следи празниците в календара, но чисти редовно. Държи на чистотата. Личи си. И аз забелязах, че ти държиш на чистотата. Леле ти Закире те е научила добре. Винаги ли си била с нея? Тя ли те отгледа? Да. Тя. Имаш ли родители или някой друг? Не. Нямам си никого. Леле Закире ме прибра от сиропиталището. Where are you there? Is you too tired of me? How come you didn't show up? Не съм в настроение.
А на мен не ми се чака. Какво стана? Говори ли с адвокатката? Не мисля, че ще приеме предложението ни. Защо? Не ме хареса. Как така не те хареса? Как може човек да не те хареса? Ти си една на милион. Не знам. Така ми се стори. Може да е заради Дакхан. Откъде накъде? Може би са нещо повече от адвокат и клиент. И така да е, не ни засяга. Така е. Понякога ме обхваща страх, че още мислиш за него. Когато ме отблъскваш и не сме си близки, си мисля, че още искаш него. Едва се сдържам. Дакхан? Какво правиш в тъмното по това време? Като крадец. Мисля си. Ти какво правиш? Станах да пия вода. Уплаши ли се? Не, изобщо. От какво да се плаша? Селви. Майка ми те разстрои днес. Извинявай. Няма нищо. Няма за какво да се извиняваш. Жената отвори дома си за мен. Просто искаше да ме опознае. Знаеш колко много те цени майка ми, нали? Разбира се. И аз много обичам Леля Сабиха. Баща ти, Айше. В този дом има нещо, което бях забравила. Нещо познато, но забравено. Семейството. Колкото и да е лош поводът, много съм ти благодарна, че ми припомни отново това чувство. Çok derin derin, derin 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 derinlerimde ellerim bir armağan gibi Tanrı'dan bana kış güneşinde altın kirpiklerin. Ben seni çok sevdim,
Ben seni çok sevdim. Belki zordur anlaması sessizliğimden. Ben seni çok sevdim. Ben seni çok sevdim. Sen oku kelimeleri gözlerinden. Ben seni çok sevdim. Ben seni çok sevdim. Belki zordur anlaması sessizliğinden. Ben seni çok sevdim. Ben seni çok sevdim. Sen oku kelimeleri gözlerinden. Върви. Sen oku kelimeleri gözlerinden. Ролите озвучиха артистите Василка Сугарева, Ирина Маринова, Светломир Радев, Петър Върбанов, Иван Танев. Преводач Илияна Алексиева. Тон режисьор Емил Енев. Режисьор на дублажа Милена Манчева. Студио Медиа Линк.